Близо сме до пролетта. Един от най-харесваните сезони в годината. Топло е, но не е горещо. Дърветата разцъфват и правят всичко по-цветно от сивата зима, която очите ни са свикнали да виждат. Днес ще ви представим BMW 640 Grand Coupe X-Drive. Сега си казвате, това направи егати сравнението. Изгледайте до край клипа и ще разберете защо. На външен вид, шестицата е едно от най-добрите изглеждащи BMW-та за времето си. Предницата е агресивна благодарение на ниския профил на колата. Както и на черните бъбреци от М-пакета, които през 2014 още не са били прецакани. За разлика от сега, когато от BMW си мисля, че по-голямото е по-хубаво. Фаровете са LED адаптивни, характерни за марката Angel Eyes и са абсолютна класика в жанра. По-надолу имаме и тези въздуховоди, които охлаждат двигателя, за който ще разберете малко по-късно. Отстрани директно отиваме до гумата, където ни чакат тези 19-инчови джанти, които са произведения на изкуството, и тези огромни спирачки, с които ще спирате за отрицателно време. Задницата е много широка и враждебно изглеждаща, а стоповете и двата ауспуха ще бъдат най-гледаните компоненти от други. Отвътре това е автомобила с най-много екстри, който сме рекламирали. Но преди тях ще започнем с черния кожен салон и черните махагонови детайли. Потъвам в лукс. Седалките са супер комфортни и са с подгрев и удухване. А волана е емков, като и той е с подгрев, и километражът е дигитален. Тавана е от Алкантара и е панорамен, за да влиза повече светлина в купето. Аудиосистемата е Harman Kardon, като няма нужда да коментирам качеството. А мултимедията се състои от 10-инчов дисплей, който се контролира от централната конзола. Не е с Apple CarPlay и Android Auto, но има навигация, така че няма да се изгубите, но може да получите някой друг фиш. Отдолу се намира и двузоновия климатроник. И с това може да се преместим отзад. Нека да не забравяме, че това не е обикновената петица с безкрайното много място отзад, но въпреки това имам предостатъчно място на колената и на главата, преди че са 1,80 м. На прозорците имаме штори, ако решим, че искаме да бъдем малко по-интимни с пасажирите, под панорамния покрив. Имаме и още един двузонов климатроник с подгрев на седалките. Сега е време да я покараме. Преди да говорим за двигателя, ще се върнем малко назад във времето, когато първата 6-та серия е била произведена през 1976 година. Тогава колата също е била с редови шестак, с мощност от 177 до 286 коня. След това следва една дълга пауза от 1989 година до 2003, когато моделът просто е спрян от производството. Тогава се появява второ поколение, което се прави до 2010 година. И след това вече идва трета генерация, която е тази машина. Като тя се прави до 2018 година и след това била заменена от BMW GT. Сега конкретно за този автомобил, след краткия урок по история, двигателят е 6-цилиндров редови с Twin Turbo, който произвежда 320 коня. Като това е един от най-надежните двигатели на BMW, защото комбинира надежност, икономичност и пъргавина в едно. Скоростната кутия е 8-степенен автоматик с опция за превключване ръчно чрез перцата на волана. Колата е с 3 режима – комфорт, еко и спорт. Сега сме на комфорт и съм доста впечатлен от адаптивното окачване, защото колата вози доста меко за спортно Grand Coupe. На Eco Pro колата става по-икономична, но и по-мудна. Педала е по-мек, но отнема и повече време колата да набере скорост. Градско ще ви харчи 9-10, а извън градско забележете 6, което за Grand Coupe е доста добре. Сега за любимата ми част. На спорт адаптивното окачване се стяга, сменянето на скоростите от перцата става мигновено и шестичката става една игрива котка в завоите. А от 0 до 100 ги достига за 5,4 секунди. С максимална скорост от 250 км в час. Този автомобил конкретно е може би най-запазената шестица в България. Собственикът я купува преди 2 години от Германия с пълна сервизна история, а самата кола е само на 124 000 км. Който не вярва, ще го заведем в сервис на BMW да се провери. Сменени са дискове накладки, скоростната кутия и диференциала са обслужени преди 5000 км. В заключение, това BMW е красиво като разцъфтяващо дърво на пролет. И надежно, за разлика от М6-цата, която е готина като лятото, ама ще ви изпотява от ремонти. Тази красавица струва само 46 000 лева. Линк към обявата ще има в описанието. А вие не забравяйте да се абонирате за още такова съдържание в канала.